Вие сте с търсачи на чудовища. Аз съм Данчо, това е до мен е Тошко и Нетко. Ние с моите приятели Данчо и Нетко открихме тази книга за чудовища. Сега ще ви покажем нейната корица. Да. И се залепихме по търсенето на чудовища. Сега ще ви покажем някои чудовища от нея. Тук в тази книга се намира различна информация за тези създания и чудовища. Ето, например, това. И пише откъде са, пише за тях. Има даже едно в България, нарича се Нощеница. И заради нея имаме кошмари. Заради нея ние хората имаме кошмари. Само да... Ето това. Ето я, дами и Тя е господа. дух и заради нея имаме кошмари. Ето, намира се в Русия, Полша и България. Така. Сега... До нас тук има една улица, която се нарича Калната улица. И там се твърди, че има много чудовища. Сега ще пробваме да намерим някой от тях. Отиваме към тази кална улица. Абонирайте се, за да гледате и другите ни интересни епизоди. Вземете книгата, за да може да търсим и други видове чудовища, да виждаме други видове чудовища. Така, тръгваме към Калната улица и взели сме книгата, за да може да, ако видим някое чудовище, да отворим книгата и да познаем какво е то. Ето, насам е Калната. Ето, това е Калната улица. Тук през нощта има много вълци с остри. Да. Хората казват, че са виждали 10 вълка с остри зъби, покрити с кръв. И мисля, че има един техен водач, който прилича на зомби. Може би те са някакви чудовища. Свръхестествени. Да. Все пак преди милиони години е имало динозаврите, защо пък сега да няма чудовища? Ние с Данчо и Нетко открихме доста змии. Да, и също преди няколко дена открихме пликчета и сутиени, целите покрити в кръв на тази улица. Откривали сме и зъби. Там някой мина. Горе мина някой. Нещо мина като вълк. С остри зъби. Сега го видяхме, дами и господа. Кръкнете. Там горе се твърди, че няма нищо, а хората си минават, не знам как. Ние не сме се качвали догоре. Тук има необитавана къща. Преди малко дойдохме и там беше отворена вратата. А тя по принцип няма човек и няма как да се отвори. Това е първият епизод на нашето шоу и другите епизоди може да се качим нагоре, да видим. Да, и ще отидем и през нощта може да търсим, да дойдем да търсим. И сега в някой епизод може би ще открием чудовище. Абонирайте се за нас, ако искате да гледате и другите епизоди. Довиждане!